линията на коленете трябва да ми е на линията на тялото, по този начин това се нарича център на тежестта и това е моето стабилно състояние. Вижте всички как стоите, камерата хваща, всички ти се едно чакаме автобус. А един футболист трябва да стои на предна част на ходилото, с свети колене, линията на гърдите и линията на бедрите трябва да са в една посока. Готови ли сте? Прави както сте, прави. Хоп! Така ходим на туалетна. Готови. Хоп! Ставаме. Хоп! Не ми харесва тежестта на предна част на ходилото. Хоп! Хоп! Повечето като се готвим, тичаме от крак на крак, което означава, че ако ме хване на този крак, аз трябва да тръгна сам, не мога, ще скъсам кръстна връзка. Ясно ли? Затова за мен е права хоп и другото е да мога да съм на 2 часа. 3-4 пъти. Готови? Хоп! Хоп! Не така, защото като хване на единия крак, не можеш да тръгнеш. Държим ходелата. Хоп! Хоп! Не толкова високо сията, за да съм сигурен. За да съм сигурен. Или прекалено. Хоп! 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 Подготвям се от тъза да се усупвам. Право. Едно, две, три. Разпускам. Едно, две, три. Мисъла. Хоп, хоп, хоп. От тук, от таза. Хоп, хоп, хоп. Виждате ли моят таз какво прави? Хоп, хоп. Сега го правим с цяла крачка. Ясно ли? Ето го. Право. Едно, две, хоп. И тръгвам. Белате на синята линия. Тебе, когато аз съм така срещу тебе и ти ме финтираш и мина тежестта на този крак, как ще стартирам надясно? С този крак ще избутам. Ще го правя ли този кросовър? Предишния. Не, нали? Обаче ти ме финтираш, идвам насам, ти ми правиш двоен финт и пак тръгваш насам. Аз как да тръгна? Аз ще тръгна вече с този. Ясно ли? Така че ти не можеш да ме хванеш след подготвен. Аз следа ли долу ниско, направим защитния стоеж. Аз вече съм готов да тръгна насам с десен, насам с ляв. Но, ако ти ме финтираш и принеса тежестта на този крак и тренирам надясно, ще тръгна насам. Но ако ти ме финтираш и ми направиш двоен наклон и тръгнеш насам, аз вече ще тръгна с кросовър. Ясно ли? Затова задължително трябва да бъде и кросовъра, и шафъла. Шафъла не е... Можете ли да ми покажете срещу бягане, това ми обратно? Да. Така. Усещаш ли как си удреш грезене? Това се тренира с ластници. Като се сложиш ластика на краката и се стремиш да ходиш така, няма как да ходиш... Нали, държиш ластика опънат и работиш така с опънатия ластик. И вече си готов и наляво, и надясно. А не си със събрани крака в един момент на никъде. Сваляме тежеста и движим само с отворени крака. С това путаме, с другия само подтигаме. Так. Ясно? Оп! Дръж. Дей, събирай краката първия. Страничното бягане е... Аз съм ти направил захождането. Тръгваш след гриба да офетираш. Аз съм как когато потеглиш, ще бягам бързо. Няма да бягам странично. Ясно ли? Но като съм те довел странично, трябва първите две крачки ги направя така. И като стартираш, ще изчезна така или така. Чита какво ми комбинирам. Тръгвам. Последните три крачки ги правя за стичен. От тук с кросовър отивам до там. Тръгвам. Последните три крачки си правя страничен, с кросовър, идвам до тук. Мито искам прекрасна, нищо не искам. Окей, okay, супер. Важни са ми трите крачки. Тук, отворите тяло, отворите и от ниската позиция кросовър. На висока позиция кросовър не мога правиш. Нали? Така можеш да загряваш за кросовър, така можеш да загряваш, но кросовър се прави от ниска позиция, ако не искаш да се контузиш. Дай! Ниска позиция, странично бягане.